Идеята е инспекторатът по туризма да действа по подобие на туристическата полиция, каквато от години има в държави с развит туризъм, а половината от събраните глоби да остават за издръжка и поощрение на служителите от контролния орган, обясни председателят на Съюза на екскурзоводите в България Валерий Гочев. Има туристическа полиция в Италия, има туристическа полиция в Гърция, има туристическа полиция в Турция, която контролира изпълнението. От друга страна, да не станем пък прекалено полицейска държава и да избегнем термина туристическа полиция, макар че това се е чисто права туристическа полиция. Ние предложихме инспекторат, който има пак същите функции, да контролира изпълнението на закона, който да прави проверки. Много лесно. На едно туристическо място, където всички го познават и всички се стремят да го посетят. Примерно, отивате на Несебър, отивате на катедрала Варна, отивате на катедрала Александър Невски, на Рилски манастир. Събира се една комисия, там има представител на Министерството, има представител на туроператорска организация, има представител на екскурзоводска организация, професионална, има представител на Комисията за защита на потребителите, има представител на униформената полиция, ето ви ги 5 човека, които, ето автобуса, идва, кой е организатора, тази фирма регистрирана ли е, регистрирана, не е регистрирана, нарушение на закона. Кой е екскурзовода, регистриран ли е, има ли официален баж, има баж, няма ли? Значи има нарушение на закона. За да има право да практикува като екскурзовод, всеки специалист от бранша да отговаря на редица изисквания, предлагат още гидовете, трябва да се въведе задължително условие екскурзоводите да владеят български език и да имат адресна регистрация в България. Така ще се спре практиката чужденци да водят групи, като никой не знае какво точно разказват за нашата история и култура, посочи Гочев. По този начин ние въвеждаме малка доза на протекционизъм по отношение на българските екскурзоводи. Защото към момента имаме, и това важи особено за няколко вида държави. Държави, които изпращат туристи, като Беларус, Украина, Полша, Гърция, Турция понякога може, Румъния, и които не ползват местни екскурзоводи. По този начин тези туристите не могат да получат тази информация, точната информация, правилната информация и богатството на информацията, което може да подаде един български екскурзовод. Получават понякога дори изкривена информация. Случвало се чуждестранни гидове да показват възвишенията на север от Варна, определяйки ги като северните склонове на Стара планина. Има и случаи чужденци да бъдат заблуждавани, че в центъра на Несебър са се правили жертвоприношения на деца. В Закона за туризма не са посочени критериите, на които трябва да отговарят екскурзоводите, казват още от бранша. Към днешна дата всеки един човек може да бъде екскурзовод. Стига той да бъде нает от даден туроператор да изпълнява екскурзоводска услуга. Всеки. Да бъдат въведени две категории екскурзоводи, национални и местни, според територията на действие. Задължителна професионална квалификация, полагане на изпит и психотест за всеки желаещ да стане екскурзовод. А в Закона за туризма да бъде заложена санкция от 1000 лева за лица, които работят като екскурзоводи, но не са регистрирани, предлагат още от бранша. Има какво да се желае и от външния вид на заработващите като гидове, призна председателят на Съюза на екскурзоводите. Идете на Несебър и ще видите екскурзовод, който е с джапанки и по късегащо. Има такива, но той не е член на професионална организация, защото ние, когато говорим, именно тук е ролята на професионалната организация, ние правиме курсови лектории за обогатяване на знанията, има дрес-код и когато ни търсят да подадеме име на екскурзовод, контакт, който да отиде изпълни даже, ние задължително го включваме това в инструктажа. Как да се яви, кога да се яви, дрес-кода, как да се облече. За подобряване на качеството на услугите в туризма от Съюза на екскурзоводите настояват и за въвеждане на единен национален телефон за подаване на сигнали за нарушения в системата на туризма. Предложенията са изпратени на ресорния министър. Идеята е те да залегнат в отделна наредба към Закона за туризма. Нещата, които ние ги предлагаме в интерес на истината, не са измислени от нас. Ние сме ги видели в другите държави. Видяхме, че тяхната система действа. Защо да не стане и при нас по този начин? Ние сега имаме така един детски период, защото в България по отношение на екскурзоводската дейност няма регламент и на структури. И ние по някакъв начин сигурно трябва да го предволидуваме този период, с лутане, с предложения, докато
се избистри. Аз съм в пълното съзнание, че по-добре да имаме наредба, която да излезе, която може би не е на 100% това, което желаем или това, което трябва, но да имаме. В смисъла, лош закон, но закон. Да го има. С времето ние можем да установиме липси на някои от постановките, на някои от критериите и ще ги изправим, но по-добре е да ги изправим в движение и ще видим как действа тази наредба. Когато има добра воля от всички страни, нещата се получават. Няма статистика колко са към днешна дата екскурзоводите в България. Около 750 са гидовете, които членуват в двете професионални организации – Съюза на екскурзоводите със седалище във Варна и Асоциацията на екскурзоводите със седалище в София.